Здравейте хора, днеска сме в Brainrot Evolution. Само да ми зареди. Оставаме още малко. Изглежда, че това е тунг сахур. Най-сетне. Добре, ден едно. Имаме 5 уина, мисля, че. О, ние сме някакво малко тунг сахур. Добре, мисля, че трябва да щупим тези ябълки. И като гледам, следващия ни Brainrot ще бъде тралеро тралала. Мисля, че май трябва да щупим още ябълки. Сега забелязах, че има автоатак. Или поне автокликър, мисля, че. Мисля да щупим тази златна ябълка. Мисля, че ще получа 2 Brainrot в едно. Не знам. Нещо такова. Тралалеро, тралала! Получихме тралеро, тралала, юпи! И като гледам, мисля, че следващото е бомбардиро крокодил. Какви с тия яйца? Автоатаков. Я да ги отворим. Adventure Egg. Бай. Много си е ясно, че ще получа това. Добре. Вече правя 4 демидж. С кучето и тралер, тралала. Супер, да се включи автокликъра. Вече златната ябълка е много по-лесна, на 5 удара, а нормалната на 2. Оставаме съвсем малко до бомбардиро крокодило. И... Бомбардиро крокодило. Получихме го. Като гледам следващия, мисля, че не се сещам това всъщност кой е. Май е Бърбър Патапим или Шимпанзини Бананини. Един от двата май трябва да бъде. Ще видим. Изчупя. Вече правя 10 демидж. Чакай, аз мога ли да убия това пиленце? Вече. Много демидж ми прави. Ама аз съм много силен. Успях да го убия. Той ми даде 50 XP. Супер. Булът не мога да го убия. Портокалът има твърде много и ще ми отнее много време, така че него няма да го убия. Ще убия чикана. Добре, 30, 20, 10 и ето. Чакай, те могат да се хилват? Добре, не знаех. Аз ще го щупя. Мисля, че от него ще получа следващия. Шимпанзини бананини! Аз си мислех, че е шимпанзини бананини. Да, следващия е Бърбър Патапим, със сигурност. Той не съм го видял. Добре. Шимпанзини бананини е тъпо малко. Булът вече мога ли да го убия? Мисля, че мога. Май не мога, ще умра. Да, ще умра. Умрях, да. И сега ще се хилне, няма как. Да, хилна се. Ще се пробвам отново да го убия по една тактика. Ще се махна от тука. Ето така. Оп. Почти го убих. Само че трябва да се хилна леко. Ето сега ще мога да го убия. И убихме го. Дай ми някъде към 200 XP. Това е много добре. Изглежда, че ще бия портокали и пиленца за сега. Защото булът е много силен. Добре, ще го убия още един път. Аз съм само на 4. Вече се хилнах. Вече мога да го убия. Останало съвсем малко и Бърбър Патапим. Получихме го. Бърбър Патапим. И май скача. Прави 40 демидж. Това е много добре. И всъщност аз си мисля, че можем да вземем друго яйце. Да, той Flower Egg. Отново ли ми даде 45%? Следващото наистина не знам кое е. Ама
Аз мога ли да убия моят сам брат? Защо е лилав? Не, той прави 20 демидж. Май няма да успея. Да, ще умра. Да, умрях. Да. Има тук едно грамаданско лирили ларла. Сега ли го забелязах? Добре, хора, мисля да спирам това видео. Ако ви е харесало, го лайкнете и се абонирайте за канала с камбанката.